Здравейте, приятели! Днеска се включвам с обещаното видео за промените, които влизат в сила през 2024 година. Първата промяна това е за промяната на максималния осигурителен доход, който става вече 3750 лева. Това нещо касае основно тези, които са с осигурени на максималния праг и над него, тъй като тези, които получават заплата по-висока от максималния праг, вече ще получават по-малко като заплата, тъй като ще имат повече осигуровки. В тази връзка работодателите помислете от това дали на тези лица няма да увеличите заплатите, за да може да достигнат поне предишното ниво на заплащане, което са взимали през предходната година, за да не останат демотивирани от спада на заплатата, заради това, че ще плащат повече осигуровки. Другата промяна, която влезе през тази година, е, че се промени минималната работна заплата, която става в размер на 933 лева. Съответно се промениха и минималните осигурителни прагове за някои от дейностите. Тъй, че имайте предвид, че тези, които сте осигурявали своя персонал на минималните осигурителни прагове, може да претърпи промени осигуряването и съответно да трябва да сключите нови анекси за промяна в заплатата. Другата промяна, която касае самоосигуряващите се лица, това е за минималния осигурителен доход за самоосигуряващите се лица, който е 933 лева за тази година. Друго, което може да касае някой от вас, това е, че времето в неплатен отпуск, който се зачита за осигурителен стаж, е до 30 работни дни за календарната година. Тъй, че ако пускате някой в неплатен отпуск, да знаете, че до 30 работни дни му се зачита за осигурителен стаж. Друго нещо, което може да ви интересува, е това, че се запазват необлагаемия размер на ваучерите за храна, които и тази година са в размер на 200 лева месечно за едно наето лице. Тоест до 200 лева те са необлагаеми. Ваучерите ги използват някои от фирмите по този начин да дадат някаква придобивка на своите служители и съответно тази придобивка да бъде необлагаема, като има съответно разни специфични изисквания за ваучерите за храна, които предоставя работодателя. Ако искате да предоставяте такива, поинтересувайте се за особеностите, при които може да ги предоставяте. Днешното видео е това, а следващото ще бъде за тези от вас, които се интересуват какви са размерите на обезщетенията за отглеждане на деца. Чао и до скоро!